безспорно известният американски поет Уилям Мередит беше разпръсната днес на Трилската света обител. Това било последното желание на поета, другата част от праха е погребана в родината му. Уилям Мередит е носител на наградата Пулицър за поезия, многократно е посещавал Рилския манастир заради прекрасното съчетание от природа и духовно богатство. Уилям Мередит е обявен за почетен гражданин на Република България и многократно е посещавал Рилския манастир заради прекрасното съчетание от природни и духовни богатства. Това е сърцето на българския духовен живот, един много важен манастир. Ние донесохме праха на Уилям, а свещеникът го благослови и отслужи прекрасна церемония. Още едно кралско сърце е тук. Ритуалите са много важни. Те ни показват колко сме свързани като хора. Това беше един невероятен човек, който много обичаше България. Много обичаше България. И аз не знам дали господин Картай се казал, че той имаше Вапцарова награда, с която безкрайно се гордееше. През 1986 година излиза редактираният от Уилям Мередит сборник "Поети от България", който съдържа 73 стихотворения от 24 съвременни български поети. Многократно американският поет е помагал и на български художници, като организирал техни изложби в Съединените американски щати.